Здравейте, Люсо от Battery Service, като за новата година, така да, за много години. Първото нещо, което искам да ви покажа е нещо много интересно, което виждам за трети или четвърти път. Ако някой знае от какво се получава това в тези батерии или в батерии въобще, нека да каже, ние все още сме в загадка тук за последните 3-4 години. Ето това е, което излиза от ето тази батерия. Тази вече е направена. Това е батерията, която предстои да се направи. Виждате, ако някой знае какво е това, нека да докладва. Нали? Виждате какво състояние електрониката, всичко това трябва да се изчисти. Всичко това трябва да се изчисти, както виждате до някъде сме го изчистили, медните пластини. Слава Богу, тук това нещо е за... Това е скил. Не, че само в скил съм го виждал, виждали сме го на други места. Това са клетките. Не мога да ви кажа какво е това, това са ми ръцете. Така, нали сещате колко работа е това, само да смениш 5 клетки. Само ги сменяме, хоп и готово. Няма никакъв проблем. Да изключим, че цялата тази гняз трябва да се изчисти по някакъв начин. Нали? И това нещо да работи, да изключим, че и зарядното не работи на това нещо. Не знам поради каква причина е увредено. Както и де, тук проблема е решим. Нали? Може да се зарежда през същите пинове, просто с външно зарядно. Не адаптер, уточнявам, а зарядно, което също има индикация червено-зелено. 2 ампера, така че 3000 мАч, 20 амперови клетки ще ги зареждат доста добре. Но ако някой знае това от какво се получава, нека да каже. И си пазете батериите и не допускате стигнат в такова състояние. Това нещо е брутално, хора. Наистина е, не мога да ви кажа. Нали, ръцете ми миришат 2 дни след ремонта на една такава батерия. Така че това от мен е успешна нова година и batteryservice.bg.